Защото наистина е предимство, има повече шансове. Има шанса и възможността да си осигури избор, да избира. Да избира с кого да живее, да избира приятелите си, да избира къде да живее, да избира работата си. Докато вашите избори вече са направени, част от тях никакъв случай не са захвалени. Тоест те ви превъзхождат във времето, в пространството, те имат по-добро бъдеще от вас самия. Тези деца са по-силни. Да, те имат повече шансове от мен в този живот в момента. Тяхната сила е свободата. Абсолютно. Думите на дете. Думите на едно дете ми направиха много силно впечатление. Това беше преди години. Искам, казва, да стана частен детектив, за да издирвам родители, напуснали децата си, изоставили децата си. Това ми направи много силно впечатление. Какво се научи тук? Да готви. Да готвиш, готвиш? Да, и днес получих диплома. Диплома? Да. Коя ти е любимата гозба? Всеки гозби. Боб обичам да правя. Това ми е любимото. Боб. Българската храна си е хубава. Работиш ли някъде? От време на време, когато ме викнат в ресторанта. Иначе сега, след 15 ще ходя на интервю в един френски ресторант в София. Организирано от тук интервюто? Да, тук интервюто и ще ходя. Надявам се да ме вземат хората. Сега ви гледат бъдещите ви работодатели. Какво ще им кажете? Да имат доверие в нас. Да имат доверие. Защо да изберат вас? Защото малко и много може да сме по-добри от другите. Да, може. Вас живота ви е научил, да? Няма начин. Значи хората, които са по домовете, съм сигурен, съм повече научен, колкото другите, които имат майки, бащи и така нататък. Защото аз от малък хода на хората, градините, копая там, плащат ми, такъв начин съм си изкарвал пари, цепа дърва. Как се справиш? Ти си древничек. Нещо. Давам всичко от себе си. Трябва да се справяте в живота. Да. Няма начин. Няма начин. Ако ние не работим, няма кой да ни понесе. Ние сме бъдещето на България.